Здравейте, потребители на VBOX 7. Днес ще ви покажа на някакъв сервер в Minecraft. Fire Soul Gaming 1.5.1. Сега ще ви покажа как да влезете в него. Сега на регистрация, сега да отидем на спауна. И сега след 3 секунди се телепортирам. Така. Тук, за да се регистрирате, пишете черта, регистър и паролата ви. После, за да се логнете, пишете логин и пак паролата на потребителя, който се направи. Така, първо да почнем с шоп. Ето това. За да видите колко пари имате, натискате тъй, после чертичка и пишете money. Money се пише. Аз съм доста. И в момента съм с Super Citizen. Y. Това става чрез SMS, не трябва да ви. Колко е яко. Ако искате шоп, трябва да си купите лиценз, струва 1.20 SMS. Има и по-голям шоп на чата WAR, на WAR Mega Shop. За да си купите от тук нещо, аз примерно ще първо натискам с десния бутон на мишката върху тази табелка, ето ми дава дърва. Така я летим и отгоре там ще да диаманти, coal, такива работи. Emerald, diamond, gold, iron, coal, diamond, coal, gold, iron, coal, emerald, gold, redstone, block. И тук новите работи на едното. И сега ще покажем топката, която се намира спомня. Гледайте колко е яко. И като влезете вътре, колко искате скачайте от дърветата, но вие няма да умрете никак. Наистина никак. Сега да отидем пред тези портал. Този е портал към Елдария. Така, тук ще може да стоите, кажете само, че натискате горе, не мога да. Ето тук има грифони, супер много строено. О, кошката от Angry Birds. Не сме хубаво. И така. Това беше Елдария, вие ако искате влезте, разгледайте. И ако имате други въпроси, пишете само в описанието. Ще ви отговоря на всичките ви въпроси, които искате. Ама не точно всички, защото някой не ги разбирам. Аз не съм тук някой да правим геймър. Чай седи се забутал. Това беше портал към Елдария, това е Спарта. От тук за да изчилите. Има стълбички навъде, тук е някакви портали, не ги знам какви са точно. И тук навънка е Спарта. Тук има грифони, много строени къщи. А тук има църква, много хубава. Ендърмир. Да си гледат работата. Спаването ендърмир. И ако искате, пак ви казвам, разгледайте всичко. Аз ще го направя по-късно в другите 9 видео. Ще ви покажа точно някои работи. Сега да не бъде. Ползвам флаш.
Някой ще спратите си, не занимава. Другото е за Medieval. Ама има доста красиви постройки. Не е грифон. Просто не може да се грифон. Красивичко. Доста красивичко. Идвайте, играйте в сервера. Много хубаво. Сервера го е правил Камен, който тук в Майнкрафт се пише ми да кара. Може да станеш модератор, SMS модератор, SMS админ или само админ и така. Порталите към Survival Games. Тук натискате на някакви продукти, където сте дълги. И тук отпуска в една клетка, която може да излезе, докато не пуснат Survival Game. Че е красиво. И това вижте има правила на сервера. Не мисля, че просто ще не видя какво много дълго, няма да мога да чакам. Така че пожелавам ви успех, колкото може повече влизайки. Така, това беше от мен, Бождар Дона, Майнкрафт. Бай-бай!